Велислав Пътов от Мизия Плевен. Заповяда в синията гъл. Евтим Лефтеров е на ринга да реферира мача. От домакините ще се представи Давид Добрев, сребърен и бронзов медалист от републиканско по бокс за юноши в Горна Оряховица и Благоевград. Велислав Пътов очакваме. Да се подготви за последната среща Делян Добрев срещу Сертач Илкеров. И така, уважаеми зрители на телевизия Биламбия, ние сме в предпоследната среща от тези демонстративни матчове. Три рунда по 3 минути, категория до 81 кг. Дава своите инструкции Евтим Лефтеров. И очакваме да започнем този двубой. И така, Давид Добрев в червената гъл срещу Велислав Пътов. Виждате, Давид Добрев е с обратен гард. Опита сега ляв десен тук, боксуват в синьо. Добър размяна удари тук, кой по-точно бе Велислав Пътов. Добър ляв прав сега тук на боксуват в червено. Връща с десен прав Велислав Пътов. Добър ляв прав попадна в тялото на Велислав Пътов. И сега добър десен прав видяхме от страна на боксера в синьо. Опитва отново удара в трупа. Тук боксува в синьо. Не попадна този десен прав в главата. Боксове тук са от команда Брико от страна на рефера, да се разделят. Отново ляв десен и втория десен попадна в главата на боксове в червено. Но виждате как връща атаката. Удар с вътрешната част на ръкавицата. Ето бе видяно от рефера. И бе направена забележка за това. На размяна на удари тук в ъгъла. Ляв права в трупа. Попадна и ляво куше сега. За боксове в червело. Край на този първи рунд. Виждате как не стигна този десен прав тук, но веднага контрира.
буксуват в червено. Така, очакваме да започне втори рунд между Давид Добрев и Велислав Пътов. Категорията е до 81 кг. Тръгва с ляв-прав, тук буксува в червено. Отново ляв-прав, попадна в главата неговия противник. Вкара сега тези две клюшета, опитва апрекът отново Давид Добрев. Добър, 10 прав, попадна в целта. Опита се да върне веднага атаката, неговия противник. Много добра игра. Тук наблюдахме от буксора в синьо. Ляв, десен. Точно в целта. Сега ляво куше тук, Давид Добрев. И отново десният прав попадна в главата на неговия противник. От Плевен. Това ляво куше тук попадна в главата на неговия противник. Но виждате как с дясно куше го завъртя. Тук буксува в червено. Отново опитва две клюшета тук, буксува в червено и веднага ляв прав след това. Ляв апрекът сега в тялото на Велислав Пътов. Могат да бъдат опасни тези леви апрекати, защото пада точно в черния дроб. Много ляв прав. Държат се тук двамата буксори. Края на този втори рунд. И така, трети, последен рунд. Давид Добрев срещу Велислав Пътов. Предпоследна среща. Приятелска. И аматьорски боксов двубой. Преди началото на голямото шоу и гала вечерта, уважаеми госпожи и господа, която ще бъде отбелязана подобаващо, с подобаващи битки. Делян Добрев и Сертач Елкеров да се готвят. Началото е дадено. Тръгва в атака, буксува в синьо. Размяна на удари тук в ъгъла на ринга. Падаха се по няколко удара тук двамата със заделя. При тези размери. Ето виждаме сега добър ляв прав. Давид Добрев.
И две клюшета паднаха право в главата на боксера в синьо. Опитва сега и ляха прекът в тупа. Тук боксера в червено. Доста често играе с лявата ръка. Давид Добрев се опитва да намери черния дроп на неговия противник. Добро дяско ще е сега тук на Давид Добрев. Но получи тук един десен прав сега. От страна на Давид Добрев, който играе назад. Падна гумата на боксера в червено. Не чака Велислав Пътов. Веднага тъга в атака. Отново се хваща тук края на рунда. Края на този дуел между Давид Добрев и Велислав Пътов. Последна среща преди голямото ново начало. Госпожи и господа, петият приятелски аматьорски боксов двубой между отборите на боксов клуб Локомотив Горна Оряховица, боксов клуб Мизия Плевен е между Сертач Илкеров в синия дъгъл от Плевен. Превари го и в червената ъгъл е Делян Добрев. Локомотив Горна Оряховица. Три рунда по 3 минути, категория до 75 кг. Приятно гледане. И така, уважаеми зрители, пристъпваме към последната среща от тези демонстративни матчове, които гледаме между Делян Добрев и Сертач Илкеров. Стези от вас, които питат къде могат да наблюдават боксовата гала вече в Горна Оряховица. Телевизия B1B излучва на живо. Ще чуят инструкциите. Начало на първи рунд между Делян Добрев и Сертач Илкеров. Добро ляво куше сега тук на боксера в червено. Страхотен ляв прав видяхме тук от страна на Сертач. Падна право в главата. Опитва и десен напредкът в главата. Отново боксера в синьо. Малко по-тежко са тук ударите. Виждате, два леви прави, десен. Класира боксера в синьо. Добър изкиваш направи тук. Избегна това, което ще на него е противник.
размяна на удари тук. И паднаха много точно в целта тези удари. Виждате сега ляв прав и дяско же. Пласира буксора в червено. Бяха точно тези удари. Замахва сега тук с две кошета, но безуспешно. Този десен прав сега попадна в работа и доста точно удари се нанесаха тук и двамата буксори. Добра игра наблюдаваме до момента от двамата състезателя. Този десен напрекът падна от заре, който разбира се е забранил и веднага бе направена забележка. Отново два леви десен прав. От страна на Сретач попадат в целта. Ето виждаме десен напрекът и дясно куше. Отново дясно куше за буксора в синьо. Пуска сега ляв 10 тук. Отново имаше непозволение удари. Края на първи рунд. Добра игра наблюдаваме от състезателите на Боксов клуб Горна Оряховица и Мизия Плевен. Ето някои моменти от изминалия първи рунд. Ето това дясно куше тук, което падна. Отново дясно куше тук. И така начало на втори рунд от последния демонстративен двубой между Делян Добрев и Селтач Юкеров. Добра игра тук на буксора Росино. Умело избяга от ударите на неговия противник. Ето сега тези удари попадат в целта. Стига тези удари тук в целта. Та да напред сега тук буксора в червено. Страхотни два предката видяхме тук за Сретач. Позволява си да сменя гарда буксорът в синьо. Този десен прав попадна в целта. Вкара дясно куше сега тук буксора в червено. Ето виждате как сменя гарда. Добре кушета я прекратил. Ето и този ляв прав, който падна в главата на Делян Добрев. По-малко от минута до края на този рунд. Опитват две кушета тук, особено в синьо. Виждате, добра игра с тялото, тези изкиважи, които прави Сретач.
Да, размяна на удари тук. Можа да оцели неговия противник Делян Добрев. Точно тези изкиважи, които прави, избяга от тези удари. А ние очакваме да дадаме. И така последен трети рунд на петата приятелска аматьорска боксова среща между отборите на Локомотив Горна Оряховица, Мизия Плевен, между Делян Добрев и Сертач Елкеров. И така очакваме, наблюдаваме третия рунд, последен от този двубой. Добър ляв десен попадна право в целта от страна на Делян Добрев и този апрекът също падна в главата на неговия противник. Добра игра и главната състезателя. Размяна на удари тук, който по-точния е боксерът в синьо. Два леви прави сега за Сертач. И страхотно дясно куче. Тепа ляво куче тук, боксерът в червен. О, този... Това дясно куче и този десен напрекът. Паха точно в брата на боксера в червено. Това е схватил го като чили. Отново дясно куше сега тук за боксера в синьо. Връща ляво куше Делян Добрев, но попадна в ръката на неговия противник. По-често всички удари влизат в целта на боксера в червено. Определено по-опитният боксер тук е Сертач. Ляв права в трупа и десен. Добро ляво куше сега тук. Този апрекът майсторски точно влезе в брадата на неговия противник. Веднага опитва дясно куше сега. Добра атака видяхме тук по боксера в червено. Ето виждате този изкиваш отново избегна от удара и страхотен десен прекът, може би беше в нокдаун. Бе боксера в червено. Десет секунди остават до края на този двубой. Доста удари получи боксера в червено до края на този рунд. И гонга е ударен. Достойни представители на своите клубове. Награда за Сертач. И още една от спонсорите. Приятелю Делян, заповядай, още една награда. Захари Мотовчиев, Александър Владимиров са хората, които представиха своите боксьори, аплодисменти и за тях.